Тук е надясно. Банда. Налево. Често. Дясно ми казаха. Аз те карва, се возим. Ти само държиш пицата, ма дръж. Изпадна някой завоя, не смеем да дадем газ. Няма държим, бе, няма падна. Добре, държиш ми. Дигни до 250 държим повече, дигнеш и. Ой, са 250 колата не му дигни, но трябваше мак 170. Толкова карам надзадна. Еба се. Ой, 180, 190, не, 180. Малко отпушиме двигателите. Така се прави. Да, няма. Дигаме 170. А? Тук имаше жандармери и полиция. Ега, да ги бият циганите. Ако наче ги бият, да само. Я, да бе цигани. А те ги полицайите, между другото. Да. Бончев. Он е луд това. Ама тук мога да го бият. По принцип. Аре бе, багой! Как си? Айде, Гочев! Айде! Те паник. Ти бе майката. Първи пари на живота. Се виде Господ. Ало, здрасти, за пицата. Да, не изкара едно. Айде. Като по-ме виде, пак гледа се едно виде Господ пат. Тук живее Таратoro? Не, живее тук. Не. Живее бая пълна в Таратoro. Да. Тук е Боян некъде, не? Там къще славовете. Боян. Стои да... Назова си, нали? Не, ето тук. Покама, нали, тук е някой май баси. Твой баси. А? Да, нали, тук са май баси. Твой баси. А за къща не била? Всичките? Не знам обаче. Тук май цялото е негово там и... Тук съм ги видял тия май баси и шуригани. Но е бахово. Не те показвам, спокойно, не се виждаш. Друго се смеем. А? Друго се смеем. Кого ги снимай? Да. Здрасти. Пари е 11,60. Имаш ли 60? Ти върнем 10. Даже ти ми 60. Ето. Благодаря, също ще върна 10. Заповядай. Потовай. Това се чудих кой ги разправям тия пари. Да, отзад да бе презраскам някой с си писачка. Тук сме манган. На река Манган, ама нема река Манган. Видето там, Мангалия. Ега това, църволи. Айде, да бъда пък нема. Не само ти ги знаеш и аз ги знам. Ти знаеш повече от мен вече. Те знаеш повече от мен. Повече, но зависи. Да, ти знаеш едни и аз знам други. И аз знам ето тръпките, другите тръпки. Всичко тръпки и отайки. Малко газ. Да, има тук на река Манган. Пълна газ. Ако кажеш, пием да си има. Документирай. Да. Ето Мерцес. Коя да бъде? Ето. Това. Джип. Джипо. Искам джип. Но така как сите? Зипа. Джип. Ето има сигурно джип. Джип няма, ама джип има. Този от река Манган. Мамо не. Виж. Ти отдължи ми клипчето с 32 секунди. Да. Сате. Окей.
си басти даун. Да. Ето, джип ме кефи. Ето си ми бият джелите. Вече ми ги много. Това е цигански. Да. То, значи, нали, обикновено има едно изречение, да кажеш еди какво си нещо е по българено. Това е по циганено. Мръвчина. Да. Мангасар, манян. Мангарян. Мангарлан. Мангарлан. По мангалено. Да ми дадат хуй. Хуйляно. Хуй да ми дадат. Да не си си го намерил на улицата. Това дървени бе. Методът от дръжка от това. Методът от дръжката от метод. Штрак. Айде то. Ромка, позdraви. И такива пици почне да дадеш, защото ти си усерко.